О, здравейте, момчета. Извинявайте, Как че сме, той господин ама работа? извън града бях. Работния. Няма проблем. Про... Днеска ми се видя сметката. Давай да говорим за пари. Тие. Хубав бизнес Аз правиш. малко не включих това. Една събачка. Да, остана направо чек. Ама сериозно, днеска насам натам, направо човек. И сега продължаваме. Те хората взеха, че пак проявиха такова... Не, че интерес, ама имаше дет ми викат, искаме да си направим поръчка. И направо ме разбиха и сега трябва да бързам, защото го на срокове. Направо... Я чай става. само секунда. Да. Пък си какво стана? Говориме в бройки, а пък бъкци, че извадите в да виж какво бяхме записали там. Не, чакай малко сега. Да, Да вижте. пишем фактурата направо и да ми ги даваш, да не трябва да имам. Това, господина, е с вас, нали? Не. Кой бе? Не го познавам. Здравейте, с какво мога да ви помогна? То скради нещо. Сега ще го Господин, застрелям. аз не съм за една ябълка, ама ми кажете с какво мога да ви помогна. Аз къде съм ги писал тия, бе? Значи, И пак влиза. господине, значи ще ви помоля учтиво да си свалите маската първо. Вижте, на мен не ми е за един домат и за една ябълка. Господине. Шматка, не мога сега, остави ма, моля се, виж хората ма чакат. Изчакай малко да приключа, звъниш Не съм ми. за една ябълка. Мале, ще смачкам. Ооо. Как да не му познаваш, ми, брат? Ама изчакай. Само ще ти взема един домат Този и жив ли ябълка. си? Да. Добре. Така. Докъде стигна? В момента съм с едни господа тук да свърша само и тогава ще дойда. Да, бе, аз питам Бърз съм. Няма да се бавя. Извинявайте, Бъкси момчета. вадите в теда. Пет човека ма чакат да работим заради той. И само напъват тук. Давай да вършим работа, да си Добре, ето и ти, за да не стане някаква обърквация. Ето сега, 100 стека, $400 е бройката, сметни ги. Ето и аз смятам да няма... 3000, колко да го смятаме? Да, бе, аз съм ги сметнал 40-100 стека. Така. 50 ябълко и сокови, които мога сега да ви дам. Гроздови нямам. Моля те, изчакай навънка. Моля те, изчакай. Моля те, моля те. Той е так гърби тук. Боже мой, направо не мога. Така. Направо взимай тук. Щан да го замеря. Сокове искахме по 50 от всеки вид обаче. Да, много съжалявам, просто Гроздов нямам и нямах и време. Добре. Много съжалявам за което. Стой. Чай малко само. Значи ние за кого бяхме се оговорили? За хамон, наденица, телешки, стеки и сокове. Да, 100 стека, 50 ябълко и сока, 50 гроздови, 100 наденици и 100 шунка. За това са бяхме говорили, написал съм си го. Да, и там са... И аз ще ви дам 30% от всичко отгоре. Точно те. Обаче, може ли обаче да направим само една малка промяна? Защото той нещо не знам как да го направя. Имам само 5 крави в този град. И ако може само от стековете, знам, че пак ще се опитам да ви дам някакъв бонус отгоре, ама не знам дали всеки път ще мога да ви дам 30 стека отгоре. На 100, примерно 30 отгоре, не знам дали ще мога да ви дам.
Честно. Това е и за мен. И аз печеля пари от това нещо. Просто не знам дали ще мога да ви дам и 30 стека отгоре, защото имам само 8 края. Кажете си мнението. Мнението ми е, че ако не можеш да дадеш тези 30% отгоре, трябва да ни предложиш по-добра цена от пазарната цена, защото Не, тези 30% аз мога- бяха компенсацията за цената. Аз като мога бизнес от клиент. всичко останало да ви дам по 30 отгоре. А Обаче само за стековете само говоря. за стековете, защото имам 8 крави, брат. Не, глупости 8. Една, 2, 3. 4 крави, извинявам се. Аз 4 не крави. разбирам какво означава това, че имаш 4 крави. Смисъл. Не Ами- съм в този бранш. Ти знаеш какво значи. Добре. Аз разбирам, че нали, нямаш възможност достатъчно Добре. производство да изкараш. Така ли? Добре, вместо 100 стека мога ли да ти дам, вместо 30 стека отгоре, мога ли ти дам 30 от нещо друго, каквото и да е? 40, айде ще ти дам 40. Знам, че са по-скъпи стековите, заради това ще ти дам, не Да. 30, 40 ще дам. Все едно ти дам 30 стека, ама ти дам 40 от друго. Какво друго? Наденец То и стековете шука. са мейн корс. Да, Ти- прав си, брат, прав си. Добре, виж сега. Чай, ще ги Добре, сметнем сега. виж сега. Наденец, ще ми дадеш Ще ги повече сметнем наденец. сега тез и аз ще ви дам по всичко, от всичко, както се разбрахме. Чай само да ги сметна сокове, така и гроздови нямам. 100 на 100. По 150. Така. 100 по 150. Опа, оп, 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 оп. 25, 50. 50 плюс 40, 90. 50, 40, 90. Така, аз доколкото ги смятам, без гроздовите сокове са 97 и 500. Нали така? Правилно ли ги смятам? Бъксите си с калкулатора, брат. Това е малко фрам. Добре, добре. Значи има 100 наденици и 100 шунки. Служи ги 200 броя по 250. Това са... Чакай малко. Добре. Чакай, че се обърках. Добре, добре, добре. Плюс 50 плюс 40. Какво смятам грешно е? Не знам. Соковете, нали 50 сока ще им дареш сега? Да. Само 50 ябълка. Гроздовите ги зачерпвам. Тук смятам грешно. Да. Циган, ко ще паднеш от там, не знам. Колко са те? Извади един тефтер, какво смяташ на ум? Ох, Значи, да. от хамона 100, наденицата 100. 100. Цените са за 100, нали? Да, 100 наденици и 100 шунка. Те са на една цена, зато ти казвам 200 ги служи. Тоест 100 наденица, 100 шунка, 200 броя все едно общо, защото са на една и съща цена. По 250 долара е бройката. Така че, колко? разбираш ли ми това, което ти казвам? Да. Значи да, по 250 сега 200 на 100 по 250 25 хиляди, значи 50 хиляди плюс 100 стека по 440 90 хиляди. Така ли? Така е. Така е. 100 боже 150 сока 50 сока по... Аз какво съм смята? Соковете са пак по 400 ли? Не бе, как ще са по 400? Аз по 400, по 250. Не, по 200 са. Значи, аз казах, що казах 97-500? Значи 100, общо 100 хиляди. Правилно ли? Супер. 100 хиляди 100 идиока. хиляди так му закръгля, но всичко Да. точно. Добре.
А, И отгоре ти ми даваш, нали? да, 30 Оценка. давам от Да. всичките. Добре, да напишеш ли фактурата и да ги изкарам нещата да ви ги дам. Да, бе, пиши ми фактура за 100 бона и вади. Добре, добре. Така. Мартин Сантана, нали те? Да. Да ти ги описвам ли артикулите на бележка или както кажеш? Това си е за тебе изцяло. Бък си да пнеса на тебе, пиша на тебе. No. Свършиха ми цигарите. И между другото имам да давам 10 палки на Юли, бе. На кой? М? На кой? На Юли. Какво? Готово, братле. Изкарвам ги. Добре. Ето ма кара си му за... Девета нямаш. Това и... Ма парите не спят. Нали знаеш как казва? Защо там? Не става. Чай, А, че Да взема нещата. тежа и ще ги давам на така 130 шунка, 130 на единица. Колата ти как е? Чакай. Не, те не ти толкова. Той явно има пълен гол. Колко аз съм последно вместо 30 стека, 40 на ден. Да, или 40 хамона, код кажеш, брат. Ако На искаш... единица. На единица. На единица ли? Добре. Човек намери си чисто малко тия цигари. Уф, аз пък нямам цигари и превъртам. Знаеш, човек имам тук 3-4 кутии, които са изпушени. И викам, бах ти как ми свършиха цигарите Чакай и само... на единица. Така. И седам. Соковите май само не съм ти дала. Да. Да, ми варено свинско, варено пълно свинско да стане. Не сме плащани. 50. Плюс 30. 10. 20, 30. Брада, ще изиграеш тук с 50 палки, бе. Какво? Викам, варено свинско и варен бекон. Не съм ти поръчал, нито съм ти плащал. Извинявай, брат. Чакай да ти го Много върна. ми е изморено, брат. Просто днес. Няма проблем. Извинявай. И ти благодаря Аз съм за честен човек. разбирането. Да, ево, брат. Няма Много се проблем. извинявам, просто съм изморен. Дядо ми неща за 50 000 отгоре, дето не трябваш да ми ги даде. Не, наистина съм изморен, ви си мислите май тази правата. Да се почуеме. Да, ама трябва още малко да направя, че срокове голя. Добре, всичко е Добре. точно, нали? Провери, моля се всичко. Проверете момчета дали всичко е точно. Добре, всичко е точно, да. Добре, изчезвам, Благодаря че ти. ме чакате. И аз ви благодаря много и се извинявам, че така бързам и ми е напрегнато. Няма проблем. Искам и се да е Бачкай ги. така разпуснато, ама съжалявам.
Нищо, някой път ще се Някой види, е те се Да, ще се плаха да видим и отиде те, да. нещо. Задължително. Добре, брат. Е, айде, те оставяме да бачкаш. Айде. Благодаря. Идвам. Извинявам се, че се забавих. Там ли сте? Спите ли? Какво? Спите ли, викам? Там ли сте? Чакаме то. Извинявайте, че тъй... Колко се забавих, бе, като време? Десет минути, 15 минути. Какво? Колко време, викам, се забавих? Няма нищо ако толкова, ние чакаме тук. Не знам колко време не съм засчил. Значи взел съм от суровото съм взел и от сготвеното съм взел за всеки случай.